Не само прогнозите, но и данните на всеки 3 часа, които се измерват в нашите синоптични станции, 43 на брой, се публикуват на страницата на нашия институт или поне част от тях, тези, които можете да видите. Последните, които са там, са от 11 часа. Следващите, които ще се появят, са от 2 часа. Тоест, всички граждани, които влизат в нашата уеб страница, могат да ползват информацията за това какви са температурите, какъв вятър духа, какво е количеството облачност и къде какво вали в страната. Всичко това, което остава след това като архив в нашия институт, то е отворен за ползване при условията на закона за националния архивен фонд, както всички останали архиви в Република България. Ние, освен че сме научна организация, все пак подлежим и на законова, както всички други организации, на законовата уредба на нашата страна, и ползването на този архивен фонд е по всички правила на закона за националния архивен фонд. И отворен. Разбира се, отворен. Разбира се. Второ, вие споменахте, въпросът е дали вие, Института по метеорология и хидрология, имате желание и възможност да правите научни изследвания. Защото аз много отдавна следя темата за БАН и науката в България. Всъщност, вие имате ли и желание и възможност в Института за това, за научни изследвания, които да бъдат съпоставими с тези на колегите ви в Европа и по света? Ние не само, че имаме желание, ами ние го правим от много години. Ще посоча едно съвсем ежедневно използвано средство в нашата работа. Това са числените методи за прогнози на времето, които използват числени модели, т.е. числено моделиране. Ние имаме екип, който разработва локалния модел L1 и още един друг локален модел, който е в оперативната практика и е разработен от колеги научни работници и продължава да се разработва от такива хора. Тоест науката е част от нашите занимания, откакто е създаден Националния институт по метеорология и хидрология, тъй като в крайна сметка всяка практика е задължително подкрепена от научна дейност. И преди, когато сме били в Българска академия на науките, научната дейност не се е правила от някой друг институт, а се е правила от колегите научни работници, които работят в нашия институт. Имаме докторанти, имаме доценти, професори, така че общо взето въпроса дали имаме желание и дали имаме възможност, той не стои. Ние това го правим от години. Точно така. Науката всъщност не е в една шапка, която е на площад Народно събрание. И последното, което бих искал да ви попитам по този спор, задочен между вас и БАН, задочен в момента. Има ли проблем на връзките ви на Националния институт по метеорология и хидрология с колегите ви по света? Всъщност, вие сте всички метеоролози, синоптиците по света, сте една мрежа, но има обвинение, че едва ли не сте пълноценни сега, защото не сте под шапката на БАН. Ами, честно казано, тази една година, която работим извън БАН, сме нямали проблеми с връзките с останалата част от Световната метеорологична организация. Националният институт по метеорология и хидрология е член на тази организация още от създаването ѝ, повече от 60 години. Винаги сме изпълнявали нашите международни ангажименти да предоставяме данни на СМО, а оттам данните да заминават за всякъде по света и обратно, съответно, от нашите колеги от метеорологичните служби да идват при нас. Тоест, ние имаме поглед върху информацията, която се събира в цялото северно полукълбо. Така че наистина това твърдение, че нямаме връзка с Световната метеорологична организация, е много странно. В НИМХ е един от 15-те регионални телекомуникационни центрове, който предоставя тези международни данни от всички държави от Югоизточна Европа. Накрая, само да ми кажете, имате ли проблеми вече с финансирането? Решиха ли се тези проблеми, които бяха повод вие да протестирате? Да, не, за да ви питам за снега накрая. Ами, това трябва да попитате за нашата администрация, но като цяло спокойно мога да кажа, че през тази година работим в пъти по-спокойно в сравнение с предишните години, в които сме работили. Да чакаме ли сняг, госпожо Стойчева, за Коледа, за Нова година, или това беше всичко за 2019?
А, не, не. Тя зимата още не е започнала. Започва на 22 декември в 6 часа и 19 минути. Предстои ни динамичен месец за декември, в който на няколко пъти ще видим сняг, на няколко пъти ще се затопли, така че той да се стопи. Но във високата част на планината вече започва да се натрупва снежна покривка. Така че в никой случай не бих казала, че това е процеса, който ще е единствен за зимата. Напротив, ние го отбелязахме с това, че беше първия сняг в равнината част от страната. Бяла Коледа ли? По-скоро бяла Нова година, поне така изглеждат от сега нещата, че след Коледа ще има едно застудяване, при което най-вероятно ще има около новогодишен сняг. Но все пак следете прогнозите, които са до една седмица напред. Мисля, че те са достатъчно информативни, за да ни подготвят в една или друга посока. Най-малкото, за да не закъсваме по пътищата с несменени гуми в Югоизточна България, например, или където и да било другаде. Националната хидрометеорологична служба работи денонощно и мисля, че се справяме добре с задачата, която ни е възложена от държавата.